Членът на съдийската колегия на Висшият съдебен съвет Калин Калпакчиев отново направи опит да се саморазправи с неудобни медии, които разследват магистрати. Става въпрос за публикации във вестник Труд и сайта Блиц. Те разкриват скандален случай за потъпкването на закона от съдя Мариана Георгиева от Софийския градски съд. Тя спрява вписването на промените в ръководството на водещ Телеком. В разследванията на медиите присъстват изрази като твърда тарифа и частен съд. Разкритията за задколисни сделки в съдилищата явно са дали повод за притеснение на Кълпакчиев. След като миналата седмица колегите му отказаха да включат точката в дневния ред, кадровикът реши да я заложи за днешното заседание. Случайно или не, темата влезе в полезрението му, след като вестник Монитор показа снимки, от които става ясно, че той поддържа тесни приятелски връзки с бившият правосъден министр и настоящ партиец Христо Иванов и активистката от съюз на съдиите и рекордьор по забавени дела Мирослава Тодорова. В това не би имало нищо нередно, ако Калпакчиев не претендираше, че е борец срещу задколисните връзки в съдебната власт.